На колко години си в мен? На 17. О, ма ти мъж. В Стара Загора съм. Обаче от село Дълбойки. Значи Старозагорско. Да. А какво ще ми спеш? На Марай Кели. А ти каква музика слушаш по принцип? Музика. На полфо, черна музика. Да. На Марай Кели. Да. Вървали вягюва ми ефо елет кива Чакай малко, един момент само. А на какъв език е в мен това? По-американски това е. Окей, дай от начало. Вървали вягюва ми ефо кива In your find the bliss of love forever In the farm I call some over And I live over me The summer calls Това не е песен, това си е направо епопея. Супер! Не бе, бе, ако искаш продължаваме. През цялото това време един мъж търпеливо чакаше реда си. Часове наред, 29-годишният Тони от Първенец се подготвяше за влизането си при журито. Аз съм Оракъл от Music Idol. По съвпадение на случайността се запознах с Тома на кастинга в Пловдив миналата година. И тогава успях да усетя, че това е човек, който има талант и ще продължи напред. Като че ли нещо ме водеше, аз просто го следвах. И друг път ми се е случило така да усещам хората на изкуството. Това не е нещо, което мога да го обясня, тъй като минава през моята призма на чувствителността и на съзнанието. На всеки човек трипти със своя собствена чистота. Най-тъжният момент в живота ми беше, когато осъзнах, че съм изгубил себе си напълно. Бях в една градина и седнах там, имаше деца и седнах близко една майка, тя беше с бебе. Направи впечатление, че бебето ме гледаше продължение на 5 минути, без да се отдръпне главата. Страшно много обичам да пея, също така и музиката. И това е един от начините, чрез които намирам себе си. Здрасти. Добър вечер. Здрасти. Нашите колеги доста ме умориха. Какво ти направиха? Снимаха ме. Еми, какво ще пееш? Това ще изпея пък вече, кои ме сили. А, това. Добре. I find myself in a strange situation. I don't know how. What seemed to be infatuation, some different now. I'm live without your love. Мисля, че е достатъчно, доста съм уморен вече. Това е качествено нова композиция. Не, сега съм снимали, просто... Те просто са ти смукали сили. А някакво друго парче, освен Foreigner? Българско. Българско ли? Имаш? Ще го първам, то просто не знам дали има сили. А може чу? Значи аз да ви кажа, забравях, съм прегръкнал в момента. Това изморя и напълно си отива. То на това се дължи. Свети над нас нова нощта, с нова луна, с нови звезди. Свърши, свърши се днес, вече утре. Утре живей, утре бъди. Не, просто нямам сили. То се усеща още. Забравил съм си вибрацията просто. Чакай, чакай.
Тоа се помет тоа што. Може се да шукаш. Не си изморен. А тоа стопо зле. И по-добре посишот тета. Тета ме измукам. Поне да видат текст малко по-добре ще ме имам. Добре. Thinking about you, or believing young yes. Чекай нещо друго ще пусна. По-добре ли се чувстваш като сега? Не, чак, чак, чак. По-добре. Well, get around. You wanna leave, you wanna move to the sun. Get fire in your veins, broken heart. You still stop the van, but sometimes I wonder, I look in your eyes. Baby, I'm thinking of some other guys. Yes, I know, yes, I know. Не, просто не стане. Грусти, човече. Грусти. Андро, да? Дай един се на стол. Дай стои за сексуалсио. Чувам та страба, тя за мен звучи. Не, просто много се уморих. Това е тръба, бе, човек. Къде е тръба? Тръба, бе, брат. Тръба чува той, бе. Ще ходи, да. Не, ще ходи, бе. Ще ми чуе, бе. Я дай пак за тръбата, хареса ми. Чувам таз тръба, тя за мен звучи. И не мога пак да стана. Справих се, тежко беше, но се справих, това е. Просто се справих, това е. Нямам никакви сили. Кой си? Иван Танев. Ванка, свали малко килограми, моето момче. Ванка. Ви сега. Първо да. Ходи и свали малко килограми. Айде, айде да не се занимаваме с тебе. Не ставаш за Music Idol въобще. Беги навън. Може ли такова нещо, шопара? Казах му, че не ставам. Не знам аз как просто се изявя, значи визуално, кой как изглежда. И просто ми стана гадно нещо повече. Изгони се го без да го слуша да пее. Журито не беше справедливо с мен. Това е кандидата, който беше върнат от журито без дори да бъде изслушан. Дискриминиран на тема килограми. И то от Фънки, който със сигурност е по-дебел. Първо ходи и свали малко килограми, моето момче. Не става за Music Idol въобще. Уважаемо жури, не сте прави. Да изслушате този кандидат. Не сте прави. Не беше справедливо просто да кажеш, че така, че си пълен, бегай да отслабваш. А ти пак трябва да отслабваш. Пак добре, да може отслабваш. Само визуално да гледате и... И слушай пеш. Една българска роза. Една българска роза, супер. Да, бе, айде, отпусни се. Добър вечер, приятелю мат. Добър вечер, друга Марио. Добре дошъл в нашия град. Добре дошъл в България. Вземи в този хубав ден една българска роса от мен. Нека тя да ти напомня с ароматния си. Стига, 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 Иване. Просто ти казах да си ходиш, моя пута. Ти не само си дебел, ти не мога да пееш бе мен. Ти не само си дебел, ти не мога да пееш бе мен. Тебе, кой ти каза да дойдеш на този конкурс? Ми, аз съм пял и на сцена. Къде бе? В центъра на Бургас точно. Кой те беше да пееш на сцена? Ами, продуцента, който организира се шоу. Как се казва той? Николай Иванов. Това Николай Иванов да гръмнеш като го видиш. Здравейте, аз съм Трифон, правя круасани и съм участник в Music Idol. Какво беше? Занимавам се с това от 7 години. Много често, докато правя круасани, си пее Майкъл Джаксън. Сега ще ви обясня как се прави един круасан. От 10 години слушам Майкъл Джаксън. Тегли се на кантар. За мен това е краля на поп-музиката, най-великият изпълнител. Минава на една машина, която се нарича ламинатор. Това е най-яката музика за правене на круасани. След което идва
пекаря, спокойно можете да бъдете сигурни, че аз съм Майкъл Джаксън на круасаните. Опа, какво става? Това е следващия. Идейно беше. Ето луната походка. Кое? Луната походка на Майкъл Джаксън. Харесваш и Майкъл Джаксън? Много, най-много. Той за мен е най-добрият в света. Край на по-пуска. Като сладкар работи. Правя круасани. Правиш ли нещо на твоя идол? Да, да. На Майкъл. Били Джин. She was more like a bitter queen from a movie sign. She don't matter, but do you mean I ain't the one? On a dance, on a floor, and around. She told me hurling a Billie Jean as caused the sign. But have you ever asked the dream being the one? The Billie Jean. Знаеш как се отваря това? Това хълце, нали е? Да, нещо такова. Ама това е техника на пеене, да? Да, да, да. Ага, окей. Okay. Да. Танци сега. Да, бе, да, бе, никакъв проблем. Но пее едновременно. Great. Не те ли боли врата, така от тия движението? Не, не, аз много съм тренирал. Много искате ли... За съжаление, малко не си съвършенен. Това е music idol. Ти трябва да си потрясаещ айдъл. Не добър, много, много не добър. Ти си добър, а трябва да бъде страшно добър. Айде. Може ли още малко? Не. Не става за music idol въобще. I'm not alone. Защо така на мен? Що? Еми... Значи, пях и... Хем пях, хем към, хем танцувах. Това е много трудно да пееш и да танцуваш едновременно. Да. И после ми каза, че не съм бил съвършен като него. Трябва да бъде, това е мюзикал, трябва да бъде съвършен като него. Сега, че България ще оцени, разбираш. Затова е ти любима си тук. Сега двамата. Ето двамата си. Your blood is mine, don't tell your right hand. Just show your face, it will be like a dream. I'm feeling good, and I call it a file. That when I hurt your mind, don't show it to you. Show more, right, share on me. All right, I'll keep it good, and I'm afraid. Just show yourself, oh lady babe. I'm feeling like you, just watch your mind. I know your game, what you're about. But the seat's got the limit, and I'm here to say it true. I'm feeling, and the whole world has to ask right now to the danger once again. Who's that? Царси, според мен журито не разбра. Те направиха грешка, но България ще оцени. Може ли се снимам с тебе? Да, да, разбира се. Това е music idol. Ти трябва да си потрясаещ айдъл. Не добър, много, много добър. Не добър, ти си добър, а трябва да бъде страшно добър. Айде да репетирай още малко танци до година, ела. Айде. Може ли още малко? Още малко. Разбира се, че може още малко. Аплодисменти за световния, галактическия, вселенския хитмайстор Майкъл Джексън на круасаните! That your foot is mine, go tell you right, that you show your face, a broken like, I'm telling you. Just watch your mind, that I know your game, what you're about. I'm bad, show me a little bit. And the whole world has the answer right now, just to tell you once again, who's bad?
е наистина жестока, а в понеделник предстоят елиминации, така че продължавайте да се обаждате и да пращате SMS-и подкрепа на вашите фаворити. Един ваш глас, например така, вау, може да реши съдбата на следващия музикален идол. Понеделник България решава. Тогава ще стане ясно кои са финалистите в Music Idol. Какво ще се случи след това? Гледайте, защото... Защо? Защо да гледат? Какво е това? Какво гледат? Гледайте Майкъл Джаксън. Не! Круасани. Майкъл Джаксън е круасани!